Събуди се за приключение с Black Ram Whisky. На всеки заден етикет от разфасовка 700 мл има код. Регистрирай кода на blackramwhisky.com и може да грабнеш от 200 фенера, 200 туристически нощчета, 200 външни батерии. Регистрирай два кода и може да спечелиш пътуване до Шотландия. Black Ram Whisky. Събуди се за приключения.